Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора. Така, рисите са, че за Митко и Сита и за всички, които са
всички приятели, родини, комши, които са в чужбина. Поздравят родителите и от младоженците. Яша Кобра! Браво! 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 Браво!
Така, продължаваме. От палата. 100, 200, 300, 400, 500, едни глупки чек за палата. Казваме 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева от бабата и много целувки са младоженците. Нека да живе здрава. Ели хубаво минаре, кише с нея! Супер, супер, продължаваме така. Именно. От боса Балинена. И от неговата съпруга продължаваме с 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1500, от Балинената специално, мощно съпоса за левата женичка. Решавате яко същия пише да продължава. Тега. Хо. Хо. Айде какенем, явен обам. Айде за. Сали, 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 сали. Ne give up, I did take it, I did take it, yeah. Ti rom do rita ye, fein malaliko, ker kere vata ye, pane mon verde, ker kere loko ye. Yeah.
200 лева за въдушенците от прабабата и много цели. Симинор. Попина купору дум дару думу. Степан и Ваня, започваме. 100, 200, 300, 400, 500, кюче. Турски кюче. Cobra!
са готови. Казахме до тук 500 лева от Желю и Ваня. Продължаваме. 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200 лева. Нека да са живи и здрави новци, описава душеците. Разбира се. Ларси. Не, двама братя, не, карди, кати, не, бизнесмени, много богати. Няма банки, няма криза, чова и барата виза, бия само си ньочони, кажа ти ньони. Докажи се, брати, дали имаш пари, хайде, брати, още ти меня досвари. Докажи се, брати, дали имаш пари, хайде, брати, още ти меня. Съгодни. Продължаваме. От Мишо и Жечка, 50 евро за младоженците. Нещо хубаво за принцесата. Така. Та, продължаваме с Сара. От Седмака. Именно 100 лева, 200, 300, 400, 500 лева се пака. Нека се живи здрави. Турско нещо. Нямаш никакви проблеми. Годни оркестъра, продължаваме да там именно от големия си, от Пеца и Жечка, неговите съпруга, без тарема, нека да са живи с нами. От малкия си, Дико Пачката, 100 лева за младоженците, 200, 100 лева, живи и здрави са. По Божко Стайчана, 100 лева, живи и здрави. И 10 точки за оркестъра, един хубав ключен за вас специално. Я ще кобраме. Check.
да сте продължавани там. Именно. Окако Лапро Варас. Со. Веста. Триста. 400. 500 лева. Така. Симино. Mirom non di ne dai ne ne dai ne di di butke di ma mirom non di ne dai ne di di butke di ma ya ne ne di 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 Сано и Мона, 50, 100 евро от тях, живи здрави да сте. Мишо и Ема, 50, 100 евро, живи здрави. Парачо, Памажо. Леко! Преди това. И злодейски чай! На злодея на дъщерята. Веста, нека да са живи и здрави. На злодея жената. На злодея жената. 150 лева. Живи и здрави да са. Фа. Пара бисте! Para biste, soyne biste, siz de duvar, soyne soyne, koyun biste, soyne bizde, siz de duvar, soyne soyne. Başa. Şimdi sabi. Tekrar. Ай, дик, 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 живи и здрави, продължаваме на там. И от пирата. А диджей пирата. Окей, без трябва диджей пирата. Митко транспортера. Без трябва от Митко транспортера. И Ема от Ема Стонева. Живи и знаме да сте от цялата семейство. Един ключен за транспортера и за диджей, диджей пирата. Ти
Да, компанията на Мазния, диджей Мазния. От диджей Мазния, неговата съпруга 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева от Дюбиби Диджей Мазен и от неговата съпруга специално за подушенците на обзовки. Илия и Минка от Ямбол започват 100, 200, 300, 400, 500. А от тъна, ако обича да споря тук, и от Мазен, от него да се бъде 100, 200, 300 лева и много за лъпи за тях. Ели го бъде ключен за тях. Thank you.
Паса да не прощава оригинално. Сали! Девятка, Роман. Така, така.
и сина. Herkes sidininde kanabim o nasıl da benzer son şakir herkes sidininde kanabim o nasıl da benzer son şakir dün gidiş var gün önden eder asaya sarar karamim dün gidiş var gün önden eder samsara sayar karamim karamim Kara kana biber, gözlümü sekti buralar şeker. Kara biber, kara kana biber, gözlümü sekti buralar şeker.
и корме. Да, има добро шам. Онда шагата дуда. С наймеца група с ангел. 100, 200, 300, 400, 500 не от тях. Нека да са живи знали. Ани и Златка. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 не от тях. Имам целки за мъжеците, живи знали. А до момчета. Чакай, я дай такова и мисля ви пак. Пак дай и мисля, не души смесваме с наркоманство, дай. Яса! Ай де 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 де
дами и господа. Кобра бе! Ян Билков Кобра! Bom dia,
чика, тик тик чика, тик тик чика, тик тик чика, чика, тик тик чика, тик тик чика, тик тик. Тоби гоме бака бака, али сая да да да. Тоби гоме бака бака, али сая да. Тоби гоме бака бака, али сая да. Цан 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 цан, тик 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 тик. Жанета, опашли пилонета, стол, 200, 300 лева пиар, живи здрави. Жанета, али бос? Ирландия, чай, чай си била, от Ирландия, 100, 200, 300, от Деклос, 100, от Казалогия, от Тъна, 100, 200, и от Боса, 100 лева, Ерик, мой бичай за вас. Така, ако обичам да заповядам с федерациите, айде ви сте! Опа, продължаваме още малко за Светанага специално! Още 10 точки! Продължаваме Кабазурна! DJ Khaled, the best runs music.
Ja sam kobra. Прошаме да го сада, не прошаме там с фантазите. Започва с колко каза нещото? 100. Продължаваме с 200, 300, 400, 500 лева от сатанаците и много целки самодуженците да са живи и здрави. Айде, айде, като чек за тях, тя ще чета. Опа, преди това. Жеко Ирача, 150 лева от Жеко Ирача, живи и здрави. И Мини Банка, 100 лева, опа, от Баба Сара, жива и здрава Баба Сара, от Лената, 50 евро, живи и здрави на сте. Ай, окей, да, добре, от Пенима и Румяна, 50, 100, 100 и 50 лева, живи и здрави. Иванка и Яри, 50, 100, 150, 200 лева от Яри, живи и здрави. Сара и Минко, 100, 200, опа, 50, 100, 150 лева от Яри. Емилия и Минко, 50, 100, 150, 200 лева от Емилия и Минко, живи и здрави, проучаваме. Мичо и Мария, и от Малкия принц, 50, 100, 150, 200, 250, 300 лева, живи здрави. О, Бог да продължава, момчета. Аз, ре. Страхотни. Тире, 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 готни продължаваме на там. Именно. Ани и Мичо. 50,
70, 80, 90, 100. 100 лева от тях живи и здрави. Вече ли стоянка? 100, 200, 300 лева от тях. Само за Мичо Багера. Само за Мичо Багера. Яша. Само за Мичо Багера. Я не ди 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 Яша Бакер, Барбаро, айде Бакер, Румено. Бакер, Бакер, Чорнадия, Бакер, Бакер, Кандания, Кандания, Бакер, Кандания. Лагу тигита, лагу данта, лагу тигита, диду ди данта, лагу тигита. Продължаваме на танц, страхотни сте. Живи здрави, казваме. Точно така. Група Версачи. Група Версачи е да се повяда. Вие сте пичове. Али че няма време, прямо, време ти, първо, постоявам се. Яша. Ром сервиза в хотела, серви Георга на отдела. Без звезди съм, казва тя, айде да ти угодя. Ром сервиза в хотела, серви Георга на отдела. Без звезди съм, казва тя, айде да ти угодя. Ready!
Готи и сте готи, продължаваме с група Версаче. Именно. Така. Пъщерята на Закари. 500 лева от тях. Живи знаме на сцена. Исус и Мария. 100, 200, 300 лева. Живи знаме на сцена. Шаката и Мария от Англия. 100, 200, 300 лева от тях. Живи знаме на сцена. Много целки за мъжеците. От Копито. 100 лева от него, живи здрави. От Мигле. 100 лева от Мигле, живи здрави. Един хубав младежки кючер. Калашников. Ай, хора, хам. Дай калашника. Калашника. Прекрасна цялата прелеста си, певицата на бенда, да заповяда най-доброто от нея, за група Версаче. Соло, поздрави специални за моето семейство. Айде, колеги, да направим едно Барби. За най-красивото Барби. Поздрави също за група Версаче, за най-мощните. Ти отива колата, ей това е за тебе,
жената. Ей, това ти е бате съдбата. На тебе бате ти отива парата. На тебе бате ти отива колата. Ей, това е за тебе жената. Ей, това ти е бате съдбата. Стари бате, покажи им кой си. Аха! Всичките топси, топси. Ставам и душата ще ти правя. От тебе взимам всичко и не жаля. И джокер, и джокер, ели ми с кобра. Поздрави специални соло за Захари Ауди S8. 600 коня плюс е. И чокер, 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 ели ми с кобра. Кобра ваша ле, чокер, чокер. Само за Захари специално. Яша! Може ли малко да дойдеш тук насам? Ще ми бочи микрофон. Ела насам да ти пея. Продължаваме, колеги, долината на вълците за Захари специално. Отново девятката, колеги. Айде, за Захари. На тебе бати ти отива парата. На тебе бати ти отива колата. Ей, това е за тебе жената. Ей, това ти е бати съдбата. На тебе бати ти отива парата. На тебе бати ти отива колата. Ей, това е за тебе жената. Ей, това ти е бати съдбата. Бате, покажи им кой си. И да се пугат всичките топси. Аха, става ми душата ще ти правя. От тебе взимам всичко и не жаль. За Захари! Стани, бате, покажи им кой си. Отново специални поздрави за Захари. За най-мощния саудито си. И топси. Става ми душата ще ти правя. От тебе взимам всичко и не жаля. Аха! Чокер, и чокер, ели ми с кобра. Кобра ваша ле, чокер, и чокер, ели ми с кобра. Кобра ваша ле, яша шефе. Хо!
Теню, змията! Теню, змията! Теню, коня! Теню, коня! Коня! Теню, коня! Къде си намаш? Теню, змията! Сега ще си има политичене, аз съм Дерелча! Теню, змията! 200 лева! Живи, здрави! Илия! 100! 200! 300! 400! 500! 600! 700! 800! Кумани Фета от Ирландия! 100! 200! 300! 400! 500! Чужбина. Айде! Специално Монки да дойде тук на сцената. Кодори ме поти гергьом, саме паре ме стигом. Декена бия меча велике, сойс. За педю горя! Всичко съм постигнал сам, че сте труда нямам срам. Опенил змията, така ми казаха. Очава са ръкло, перестая ковило, ми бори са луди, катаро дебело. Зелена яка. Поздрави специални за група Versace. За най-мощните момчета. Хайде, Versace! Зелена яка. Кане барура. Хайде, чае. Тук е камино. Зелена яка. Воле барура. Хайде, чае, тук е камера. Кажи ми да, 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 е, ромбо генева. Кажи ми да, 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 е, ромбо генева. Да, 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 е, ромбо генева. Да, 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 е, ромбо генева. Яша, яша. Yes, I'm in Sashi. Yes, yes, Cause you be da da da,
Apóstol. Ja sa kokaina, kokaina, ja sa koka... Oh! Oh! Da, така. Секон и има 50, 100, 150, 200 левотия, два оцилки, за младоженците, че издали, прощаваме. Кенин и Миша, 50, 100, 150, Чиздак. Муста и Гила, 50, 100, от тях живи здрави. Така, съпругата на нашия брат, на нашия колега Шаро, от Шаро и нашата съпруга 100, 200, 300, 400, 500 не от тях, живи здрави за цялото семейство. Мога да направя. Кючека китара за Шаво, за наша брат. Айде кючека китара. Танцуваме един микс. Та. О, танчо, малкото сърце. 50, 100, 200, 300, 400, 500 дева. Живи здрави. Туда и вече. 100, 200, 300. Обаскостта и ярка. 200. От два Никита, 200 лева и 100 лева от чушката на Осни Сяло. Иско и Туда от Ирландия. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500 лева. И 23 точки от диско в Ирландия. Значи, пускай от студиото, там ще се види колко толкова ще. Живи здрави. И за диско в Ирландия, Студио Кикс, продължаваме ето така. За всички вас, забавлявайте се. Газ! Кобра Бъл! Още една голяма пара. За всички приятели, чужбина, Версаче! Стана се горе, бейби! Дай, дай, дай! Куда, куда? Ние сме лошите, страшния вил. За бившия наркоман!
всички момчета сме заем сами. Лоши ще бъдем до край. Жените ни дрехи без лъжо ми черна, без сълзи, забравете даже наше имена. Купени така ти бях без всичките поеди, а не така ти обичам те. За група Версачи и всички ви приятели чужбина. Още една голяма пера, я слабате! Куда, куда! Някога всичко ще свърши така, някой предаж ще застане. За милиона във всяка рака, търсиш ти нашите сърца. И ще видя всички през раните ни, колко са бели душите ви. И съдете ни без важно момиче, без сълзи, забравете наше, наше имена. Купени така ти бяхме всички, то е един парната карти. Ясно! Oh,
Os sushi sitting in the dead, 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 dead